Здравейте и добре дошли в World Cycling, първия YouTube канал за колезене в България. Най-после Вал Ван се завръща в голямото колезене. 4 дни преди да се навърши 2 месеца от удовлетворението му падане в Глас Фор Вландерен, като част от подготовката му за обиколката на Фландрия. В него той щупи 4 ребра, ключица, гръмначен прешлен, но най-после големият състезател и голямата звезда на Кол Крос и настояща и на шосената, която не се завръща, ще можем да гледаме от днес до 27 май в обиколката на Норвегия, където ще се види където започне неговата подготовка за Тур дю Франс, което ще бъде след 2 месеца, където ще видим и от тук нататък ще видим дали Вал Ван Айк ще може да се влезне във форма, която му позволи да участва в Тур дю Франс, респективно и след това на Олимпийските игри, където той си ги е поставил за цел. Вал Ван Айк се връща в голямото колезене, обиколката на Норвегия започва, ще има много големи звезди, разбира се, в лицето на Итан Хейтър от Инеос Гренадиерс, на Дайо Каталдо от Лидер от Трек, Александър Кристоф, домакина от отбора на UNO-X. Разбира се, ще гледаме и моята нова звезда, от която отново идва от Кол Кроса, за който, разбира се, ще говорим в някое видео, и големите звезди млади, които дойдоха от там, разбира се, Вал Ван Айк, но в случая говоря за Тибор Нейс, който скоро спечели обиколката на Унгария и е фаворит да спечели обиколката на Норвегия. Какво ще се случи в нея, предстои да разберем, но най-важно, че Вал Ван Айк се връща, а дали ще участва в Тур дю Франс и Олимпийските игри. Само времето ще покаже. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате, споделите и до скоро!